цели 8. Сантьяго Годой влиза в наказателното поле. Има възможност да стреля и прави резултата 1-0. Начало на 52-та минута на двубоя. Сантьяго Годой отново се превръща в героя за Зарали, отбелязвайки четвъртото си попадение от началото на двубоя. Това попадение обаче поне на този етап няма да бъде зачетено, след като очевидно в входа на нападението е било извършено нарушение. Гледаме повторение на ситуацията. Ето го момента, в който дойде контакта между Сантьяго Годой и Велко Еленкович. Струва ми се, че аржентинският нападател на Беро удари с лакът в лицето Велко Еленкович. Ситуацията вече е преразгледана от видеоасистент арбитрите. Гол за Берое няма да има. Извършено нарушение